Афоризми за нищото. Слушай неподвижната тишина на нищото вътре в себе си и виж, че тя е божествената изненада. Истинската ти природа не може да бъде разменена за нова, когато се отекчиш от нея. Тя не е твое притежание. Тя е това, което си ти. Абсолютното нищо е безгранично, оплодено с безкрайни възможности. На нищото нищо не му липсва, защото то е съвършено отвъд ограниченията на формите. В пътя на нищото пътят се определя по-точно като път до никъде. Дълбоко навътре няма зло и добро, няма смърт и живот, а само велика цялост. Нищото е съвършеният наслаждаващ се. Без теб животът и всичко в него има по-хубав вкус. Вярата е доверие в онова, на което уповаваме, и убеждение в това, което не виждаме. Аин е безграничният източник, от който всичко се явява в безпределното върховно, в което всичко се завръща. Ключът към свободата е мощното насочване на вниманието в една единствена посока. Мъдростта е да знаеш, че си нищо, а любовта е да знаеш, че си всичко. Основата и опората на всичко е бездействието, наречено пустотата. Върху тази основа се случват всички действия и движения. Единицата е малка част от нулата, от нищото. Никое учение, никоя мъдрост, никое слово, към които здраво си се вкопчил, няма да ти донесат свободата. Нищото ще ти помогне лесно и без усилия да различиш кое е реално и кое не. Ключът е радостта от проучването. Брахма е непостоянен, защото той идва и си отива. Той не е нерушимата основа. Пуруша никога не умира. Той е нетленен, вечният дух, вселенският човек, който не принадлежи към човешкия род. Нищото е необходимо условие за близостта с Бога, а им е единственото възможно състояние на ума. С унищожаването на ума изчезва и разграничаването, и всичко става едно. Свободата е велико пробуждане за нищото, вродено във всички неща.
Вярата също е отсъствие. Отсъствие на сигурността, че знаем всичко. Да бъдеш преизпълнен и доволен е естественият начин на живот. Промяната винаги умира. Нищото не може да умре, защото то не се променя. Силата, в която си потопен и на която си се отдал, се грижи за теб. Нищото не може да се възприема с никой орган на сетивата. Сведи себе си до нищото, като прекратиш илюзията, че ти си. Нищото е необходимо условие за близостта с Бога. Великата долина е вместилище на рая. Като наливаш в нея, тя не се пълни. Като черпиш от нея, тя не пресъхва. И тя не знае откъде се захранва. Любовта към нищото е любов към пълнотата. Нищото се изразява само в тоталната любов. Този импулс се надига в непроявеното и е подтик да продължим да търсим отвъд. Това е бездънен океан. Самото съзнание отвъд всички понятия. Тема прекалено свещена, за да се говори за нея. Никое учение още не е докоснало истината. Който приеме учението за пустотата, признава скърбите на живота като свои собствени градежи. Пустотата е като вятъра, който духа в долините.